Шишо. Шишо, здравей, как си? Здравей, добре съм, Славчо. Как да съм, моето момче? Ами, сега отиваш към морето, имате някакви забрани вече. Ама човек така плува в морето на живота, после плува в лодка към смъртта. Добре. Това е живот. Ще умрем рано или късно. За какво ми е риза, потник, като ще умра и ще стана пепел. Днеска си на морето, утре си добре, на небето. Престани си, няма, какво е мнението ти? Не, не искам да говориш такива тъжни неща. Добре. И какво ти е мнението за изискванията вече, таксиметрови шофьори да сте прилично облечени? Значи аз подкрепям тези изисквания и винаги съм бил прилично облечен. Да. Нали? Да, да, да. Ама то пък няма угодие на тия клиенти, бе. Що? Наскоро се качи един при мен и е само мрънка. Кво? Много е гадно, това е направо отвратително, потресен съм. Аз му викам, какво искаш, бе? Облечен съм прилично, изкъпан съм. Чиста риза съм, нямам кърпа на рамото, а той вика, това е добре, ама защо си вика без гащи? Що се? Топа и гащи трябва да сложа на тази скъпотия и гащи. Какво мислите вие, таксиджиите, за модата, за стиловете на обличане, за различните вкусове? Ми, какво да ти кажа за вкусовите ми? Моите, за моите вкусове, да. Значи това са просто дрехи. Просто за мен дрех. Това са просто дрехи. Да. След работа и чорапите и гашите ми имат еднакъв вкус, нали? Аз нямам... За мен са дрехи. Друго изискване е такситата по морето да обявяват цените си едновременно на български, руски и английски. Така? Кво ще кажеш ти за това? Какво да кажа? 100 лева, 500 рублей, 100 долларс. Значи една дебела бяла англичанка... Чакай малко, 100 лева... Да. 500 рублей са 500 рубли. Да. А 100... 100 долара са 100 долара. Yes. А в корсет? Искам да ви кажа, господин Трифонов. И това са различни цени, бе, този бе, Шишо, бе. Да, бе, този 100 лева бе... не са 500 рубли, не са 100 долара. А какво са парите, като умрем, бе, господин Трифонов? Те са просто... Тор. Те са просто... Тор. Аз да ви кажа една бяла... Сега искам да ви кажа да? Сериозно. Да. Една бяла, дебела англичанка. Да. Ми се качи в таксито, направо, да. Е така. И? Да я закарам до плажа, да. Който сега, извинявай, беше 400 метра. Да. До хотела й. Да. И оставих аз на плажа и казах 100 долара. Е. Не са ли много възмути се? Тя, аз викам, сори, английския не ми е силен. Не знам английски. Добре, знам, че съжалявам за това. Просто все пак ще питам как са твоите синове. Ох. Ненагледните ми урочета, сладките недоносчета. Как да са? Горе-долу са. Големия отгоре, малкия отдолу. Добре, а жена ти Мин какво прави? Жена ми не знам, Славчо. Според тебе какво може да прави жена, на която вика свирката? Лицеви опори ли я прави? Кво да прави? Днеска сутринта и викам, Минки... Значи жена ти Минка свирката прави лицеви опори, така ли? Не, Минка свирката викам, какво да прави? Лицеви опори ли? Прави си... Прави това, което е да. Прякора. Да, свири по цел ден. Свири по цел ден. Свири като сурче. Да, свирка, да. Сутринта и викам, към 7:30 се събуждам. Да. Викам, Минке, ще те водя в Милано. Ще водя в Париж. Тя се зарадва. Викам, вярно ли шишенц? Кога? Викам и кога? След кремацията. Кога?